наша удача. Для кого ты добрая, а кому иначе? 9 граммов в сердце постой и зари. Не везет мне в смерти, повезет в любви. В миналия епизод, миналата събота на Отечествен фронт, ви разказахме за Сашо от шахтите в Студентски град. Сашо беше тъжен клошар пияница, който постепенно се беше свличал и свличал по надолнището на живота, докато стигне дъното и по-надолу даже. Покрай нас се създава цяла една култура на клошарско съществуване, която удобно не забелязваме. А тази култура расте и се развива по свои си закони и дори има своя аристокрация. Клошарска аристокрация. И ако Сашо от миналия път беше депресивният тип от подземията, днешният ни главен герой е жизнерадостен, дори жизнеутвърждаващ клошар. Самия крал на клошарите. Крал Дитрих II. Станете! Ти ли си краля на клошарите? Така ме избраха преди години. Как те избраха точно тебе за крал на клошарите? И ми събра с стария крал Яни Джек I. С още 4-3 рицари по-право. Рицари? Да. Те, които са... Значи негови приближени и с тях храна ги поега 3 седмици. И так, накрая с една кука. Ми, това е преди 12 години. Говорим. Те идват при тебе, за да те посветят. Да ме посветят, защото с един стария, нали, крал Яни Джек I, или гражданско име Янко, бяхме много добри отношения. Негов приятел съм, помощник. Заедно сме били в болница. И това е. И тогава как те посветиха за крал на клошарите? Ядене и пиене да ги обслужиш 3 седмици и накрая си на кука те удрат по лявото и по дясното рамо. Кука? Да, с кука, с която се рови в кошмаркета или буклука, както казвам. Кошмаркета, да. Кошмаркета. И това не е. И стана крал Крал Дитрих. На клошарите, крал Дитрих II, да. Що Дитрих II? Има ли първи? Няма, но... Яни Джек е първи, пък аз съм втори. След него и така. Така решиха, така направих. Вече повечето от тях са, даже всички са мъртви. Останах аз сам самичек. Имам няколко... Рицари. Рицари, да. Един доскоро беше тук. Другите всички са сега и в момента са по... Къде в някоя избичка, къде в някоя къща събрали. Кото са събрали, признанят. Само ти живееш навънка. Само аз съм навънка и в тази къща, която е от лявата ми страна. На север, изпопукана. Ще видите, искам да държа, нали... Ти ли избра да живееш по този начин? Не, не. Живота имах дом, имах семейство, живот е така. Син съм на разведени родители. И от малък, просто още от 5 годишен съм по улиците на град Пловдив. Това е 67-68 началото. И от тогава съм по улиците. Събирам хартия, железа, каквото и да се прекранам някак си. Ти си този човек, който винаги бърка в кофата. Винаги, да. Излезем да фърлим бакулка, някой бърка да, в кофе. Да. Това е твоето кралство. Не, там не е моето кралство. Да, моето призвание, след като няма работа, тъй като... Ебе, кое те извади на улицата, ме интересува? На улицата ме извади да излеза, че безработицата. Безработицата? Да, и семейство си загубих, и жена, и деца, всичко се разруши. Това значи загуби ги. Заминаха в селото на баба ми, на дядо ми, дълбок Изрокозвонар, и там си останах. Аз как да отида да ги видя, работих тогава на 3 смени, после оттам ме изгониха, затова че говоря винаги истините. Помога да направя друго. И сега живееш на улицата? Сега съм на улицата. Всеки момент може да дойдат да бутнат на пролет ли, до година ли, кога ще е. И утре да кажат, могат пак да я бутнат. И бъркаш по кофите? Да. И събирам желязо, храна, каквото е хляб, каквото има. Храна? Ни храна, не само храна, и желязо, и дърво, ето виждате, за 2 с огъня горе. Да си сготвиш нещо, да си направиш. Първоначално с полицията имах проблеми, но разбраха, че съм мирови човек, нямам, нали, някакви такива противообществени прави, никой не ме закача. Е, някой път комшиите дигат, врява така, сърдеца, но повечето палат тук печки. Аз погледам да, нали, не гурат такива кабели, неща работа. Днес какво яде? Днеска съм намерил съм тук преди 4-5 дена едни мръвчици разни. И си ги така позапържих малко. И на целия страх 4-5 дена, те в кофата не, му не, са не. 2 дена. Не, те в това студено време не е лятото. Да. Това е добре. И бънка стоят. Котка имам, вие видяхте. Котерак един мишо и него си го храна.
с рибичка, парченца, което намеря. Това е, живота е такъв. Не съм само аз, има инженери, има учители, учителки има, даже майки с дъщери, ходят и те, събират кашони, картони. Няма, просто безработицата е ужас. Държавата ни е точно разграден. Бог. Точно. Куда е, ма ти сега? Ти сега жена имаш ли? Не, сега нямам и няма и да имам сигурно, защото тя иска удобство. Колкото е дея, нали... Ма аз виждам, че тебе ти е удобно. Имаш огън, топло ти е, имаш ланджа. Да, но съм вънка, да. Но вътре, ако влезете, вижте, влезете, да видите... Да хванем даже... бълхи да влеземе вътре. Не, не, бълхи няма да хванете. Мишки може да видите, ама я да ги видите, а не. Те обикновено вече разлизат. Но ще видите колко е топло вътре. Ще видите обстановката. Смятам, че... Ще ни хареса. Много ще ви хареса, да, в кавички. Или както казва някои кавички. Няма значение, но би трябвало да е кавички. Свободен човек ли си ти? За мен си съм свободен, но... Но не, не е напълно свободен. Аз съм обременен от самото време. Самото време е такова. Какво е времето? Времето е такова, че минахме много лоша ера. Човек човека да еде, направо юро. Вместо да ти помогне някой от всяко една страна, гледат просто да те забатачи, да... Зад вас е тук къща, в която живеех, на този адрес Свобода. Налеви ще видите после. Тя е бутната. Да, тя е бутната. Някой е купи ушким, че купи, тя е отчуждена отдавна, живеех много добре. Нямах никакъв проверка, нямам нищо, но дойдоха един ден, аз бях в кома, това става миналата година. Кома, ти си напил. Не, бях пил. Да. Но един ми открадна колелото, който съм охранил, поил съм го. Рицар. Не. Просто уж познат така. Да. И отиде уж за ракен и ми го върна, аз се досах, пинах малко повече, както си има ритмия. И изпаднах в комата, през това време дошли, бутнали къщата, изхвърлили ми багажа. После наново всичко събирах. Всичко отново. Значи с колко пари живееш на ден? Не мога да кажа, защото имам 2-3 лева в едно портмоне, кътам си ги така за зор, за ман нещо. Това ти е спестовната банка? Да. Имаш спестени 3 лева? Да, в джоба си ми стоят, даже доскоро бяха и в джоба, но ако не съм ги останал, тук са, да. И това ми са. От кога ги пазиш? А, може би вече 2 седмици, защото намирам храничка. Ето ги 3 лева и някакви стотинки са. Да, 3 лева и някакви... Стотинки. Стотинки, да. Това е. Ваше благородие, госпожа удача, для кого ты добрая, а кому иначе? Та шапка от къде ти е? От копата? Да, всичко ми е от копата. Както ме гледате целия, съм от копата. И кръста ли от копата? Всичко е там, да. Всичко и съм намерил. И кожуха? И кожуха, и малкото кожухче, и значката. Но вярвам само в Господ. В друг... Човек и в кофата да бърка, явно трябва пак да е оправен, защото другите кофата нямат. Не, да, защото такива. Да, отгоре робят някои колеги. А ти? Аз и по-надолу, защото има и неща, които са отдолу. Намират се, сега някои намират и пръстени, сребърни, златни, кордончета, синджирчета. Различно е. Народът хвърля на и по-богатите, и дезодоранти, и шампани. Ползваш и дезодорант? Ползвам, да. Имам няколко горе. Ще ги видите после, така, скъпи, хубави, с хубава миризма. Хвърлят хората. Даже аз имам такъв навик, като обида някой от тях да хвърля такива хубави неща. Едно благопожелание 100 пъти да станат по-богати, 200 пъти повече да хвърлят все такива хубави неща. Те се усмехват, даже някои от тях, които се чистят, нали, хладилници, призи нещо, изчакай майка, нали. Момент, нали, виждаш ли. Но просто не можеш да бъдеш към всеки, нали, това е не отвратително да си клошар, отвратително е да бъдеш лъжец и мошенник, това е за мен. Ваше благородие. Хайде да опитаме да се преброим. Колко от вас мислят така, че не е обидно да си клошар, обидно е да си крадец и мошенник? Колко от вас ще станат клошари, просяци от трепки, но никой няма да откраднат или да излъжат? У нас е победила философията на закъсалия постсоциалистически човек. Тя е видна. Ще крада, ама клошар няма да стане. Ще отида в ада, ще продам душата си, ама искам да ям. Социализмът ни научи да ядем на купанка и сега е трудно да се сетим, че освен купанката имаше и нещо по-важно. Да не си крадец и мошенник. Защото само крадците и мошенниците могат да си позволят какво? Да си купят нещата от рекламите. Ваше благородие, госпожа удача, для кого ты добрая, а кому иначе?
телеграмма в сердце, постой, не зови. Не везет мне в смерти, повезет в любви. Отечествен фронт в един кратък проект ви представя клошарите и техния крал, крал Дитрих II. Мисли ли сте, че ще гледате такъв филм? Мисли ли съм аз, че ще правя такова интервю? Принцът на простиците беше сюжет от средновековието. Ето как живеят обаче те, какво търсят, какво намират, какво в кофите може да те зарадва. В кофата човек има доста неща, може там да си намери човек щастието. Ти обаче потвърждаваш едно мое старо подозрение, че човек може да живее и с 3-4 лева на ден. Не зависи, ако намери нещо по казаните. Нали? Ако намериш нещо по казаните, добре е обаче, ако не намериш. Най-хубавото нещо по казаните, което си намирам. Няма хубаво. То всичко е хубаво, което може да ти влезе в работа. Или да го продадеш, да вземеш някакви стотинки, или просто добре, да... Добре, най-скъпото кога? Нямам скъпо такова. Значи, колко години си на улицата? От 30 години? Повече. Повече. Сериозно ли? Сериозно. А родът ми е голяма, бъджи. А колко си години сега? Сега 49 съм започнал от 8 октомври. Нещастен ли си? Никога не съм бил щастлив. И часовник дори нямам. Гледам на жи и сема, който с труд тук събирайки върти и си го плащам, защото съм на сметка. Бе, ни ток, ни вода. Постоянно съм напрежение. Като върват камиони, багери, нещо минават от частата, не си ще долу да ме бутнат. Постоянно съм на трън. Каква е технологията на бъркането в кофата? Влизаш ли вътре? Налага се за по-дребни неща, например нещо около обица, нещо сапирчета, диаманчета, нещо от този сорт, нещо блесните, жлътните, ето виждате, имам си тук дори и фенер. И фенер си имам? Да, да си светна, нали, така да. С него. Да. И налага ли се, влизаме. Робим и навътре, защото много неща се намират вътре. Някой път бил ли си се за нещо, което го имало в кофата? Не, не съм се бил, неприятно ми е било, че някои колеги видят, а там доди, моти се в ръцете, в краката, а пък всичко е на късмет, всеки си има късмет, дали ще го намери. Ема няма ли някакво разпределение, някой да каже тия кофи няма, са мои? Няма, аз би трябвало да го направя това разпределение, дори много път така сме се съветвали с останалите от тая, така да се каже, гилдия. Защото много народ от 5-6 км, от други квартали идват тук, идват нашия хляб, то. Всеки поне там, където живее, нали виждате, аз където живея тук, си ги обикалям, познават ме, нямам проблеми. Помисли за пословицата, който не работи, не трябва да яде. Ти не работиш, значи не трябва да ядеш. Вижте какво сега, господин Карбовски. Има работа такава е, че нали за държавна или частна. Работил съм на двама частници, мога да им кажа спокойно имената. Няма нужда. Нали... По-малко ли пари изкараш? По-добре ли живееш, като работиш? Не, не, те дори нито един ми плати, нито другия ми плати. Ага, викаш и да работиш, пак няма да идеш. И да работиш, пак няма да идеш. Да, имаме познати приятели, които работят, даже още имат някои по 12, по 15, по 30 хиляди лева да взимат. Но това е мошенниците са ужас. Този град не е в цялата държава. Имам вече наблюдение, видял съм и да се чудиш, трябва се да се плащаш по часово, нещо да свършиш там, да ти дадат истина 15 лева, колкото да не умреш от глад. Но ти така не, че мога да ги изкараш с хартията тия 10-15 лева? С хартията трудно да ги изкараш, защото на килограм е 8 стотинки, някъде на 14, но там трябва вече да си, нали, авторизиран, т.е. да си да плащаш някакви данъци. Не везат мне в смерти, повезат в любви. Добре, ако намериш диамант, къде ще го продадеш? Ти го намираш, ама къде го реализираш? Не знам дали ще го разбереш дали е диамант, защото ние много неща намираме. Пръстен, че ако намериш, ще видиш, че е златно. Да, търсиш някой познат там, нали, от по центъра, някой златар, някой познат нещо, правилно да се договориш, вземеш 3-4 лева, ако ти даде. Зависи изработката, зависи каратажа. А кое те прави щастлив? Щастлив е така да си хапна, да си пина, да легна, да съм спокоен. Алкохолът е прави щастлив? Не, не, алкохол никога не ме е правил щастлив. С аритмия съм, както казах, и не ме прави щастлив. Значи да хапнеш да спокоен. Да, да хапна пина, да съм спокоен, да нямам проблеми. Ти като си с аритмия някакви диети пазаш и тук видях, че пържиш не, връбки? Не, не, не паза, но по-малко хапам. Иначе държа си го от време на време, така, защото повече хлябчи, някой път бузичка. Трудно е. Яйца, ако намерим кошмаркета. Кошмаркет? Да, кошмаркет. Кое е кошмаркет? И те големите контейнери се отварят да. Нагоре, а пък другите са призрачета, да, защото те са по-малки. Какво има в тях? Ами, хранителни отпадъци, всичко хвърлят хората. Храна има, храна. Храна,
всякакви буклуци, дрехи, обувки, връзки, чорапи. Като магазин. Като магазин, само че някои са мръсни, някои са чисти. Има, да, има съвестни хора. Изпират ги даже, оставят ги отстрани до кошмаркета, така да се каже, копата за буклук. Но други казват, изчакай, дават ти. Благодаря на Бога, все още тук в този квартал, лошо, нито съм направил, нито съм видял лошо от хората. А някой път намирал си, приема нож, окървавен или труп или нещо? Не, не, такова още не съм намирал, че нощите и вилички, и лъжички, всичко ми е тук от, пак от кошмаркета, дори и тигана, който видяхте. И то е оттам. Всичко е оттам. Аз не мога да крия, нищо нямам, нищо не съм и купил, не мога и да си позволя. Ти от да кога купя. Не си пазарувал в магазин, така да отидеш, па да си купиш 10 хубави неща? Ще сигурно купуваш хляб и алкохол, нали? Алкохол не, купувал само спирт, аптекана, така да се каже. Спирт, аптекана? Да, аптекана му казваме ни тук, в нашите среди. Да. Ми, на 100 грама, ако е 95 или 90% градуса, да, слагаме две шенца същи толкова и стават вместо 100 грама 300 грама. Но чиста водка. Чиста водка, да, но без глицерин, течени и разни други проявители, миризми и така нататък. Е, това е хубаво, вкусно ли? Вкусно е, може да ви дам да опитате. Направил съм тук само че с ябълка. В магазин влизам само просто да купя една газирана ябълка от 3 литра, която е на 85 стотинка, другата има и от 1,40. Но доста скъпо е. 1,40 е скъпо на тебе? Ми да. За 1,40 представете си по килограм 8 стотинки да вземеш да предаваш хартия, колко трябва да занесеш? Пък ама ли 20-30-50 лева? Ама излезеш весел, има много хора, които са много по-отчаяни от тебе. Не мога да... Да тъгуваш. Да тъгувам. Аз тъгувам тихичко, зодия бизнес съм. Плача си и на сън и събуждам се. И за какво плачеш, те питам? Много неща, просто живота ми отиде така. Самосъжаляваш ли си? Не, съжалявам се. Защо съм се родил? Да се самосъжаляваш. Да. Не, съжалявам защо съм се родил. И защо си се родил? Изглежда такава ми е кармата, да се мъча цял живот. Всички се раждаме да се мъчим, какво? А, различно е. Различно се мъчим, нали? Да. Едни се мъчат върху дивани, с големи коли, тук виждате апартаменти, той им пречи, он им пречи. Едни се мъчат върху хубави жени, други върху грозни. Да. Аз и нито грозна, нито красива, нямам нищо и ни ми и трябва. А обиждате те понякога? А много пъти, магне се от тук, бе, клошар. Ай, стига с тези клошарски работи, брато. Мен не ме обижда, защото така си търся хляба, така си търся припитанието. Нямам... Към никой не съм бил лош. Дори съм виждал възрастна жена носи. Поздравяваме на Юрича Ломния, каза Танка Еди, нали, мир вам, стара майко, взема хорло буклука тя. И еврейски ли говориш? Не, знам го много малко от приятели, така, познати. Зими сега, кое те радва? Радва ме да съм спокоен, да съм лъсан, да съм избръснат, така... И ти, между другото, за клошар си доста бръснат. Ами, да. Как се бръснеш? Къде се бръснеш? Ми, тук на 200 метра от нас, където вся в момента на снимати, има една чешма, направена някога от НДСВ-то. Външна? Да, външна отвънка с два чучура. Тя имаше даже отгоре и коронки свалиха, ги служиха други. Там хода, даже децата се смеят. С студена вода ли се бръснеш? Студена вода. С кода се бръснеш, топла четка няма. Четка за зъби имаш ли? Не, нямам и зъби отгоре, изпопадаха ми. Отдолу имам 2-3 зъба, гранулони. Тук даже ми надут единия. Няма нито средства, нито нищо. Вода са в бюрото по труда, имам. Аз смятам, че не бива да се оплакваш, защото си по-щастлив от доста хора. О, не, това ако го смятате ви за щастие, всеки момент да си натръни. Какви натръни? Ти няма какво да губиш. Ваше благородие, госпожа удача, для кого ты добрая, а кому иначе? Сутринта в колко ще стана? А, сутринта съм станал в 3:30. Минах. През нощта? Да. Защо? Трябва да мина да видя нещо. Изкорен някой вечер хвърлят късно, други по-рано. Излизаш, търсиш колко си намериш. През нощта робиш? Еми да. Някой път и посели нощи. Ако има кашони, ако има желязо, нещо да мъкнеш. А през деня спиш? През деня по 2-3 часа мога да спиш. Трудно е. Постоянно си движение. Даже много пъти са ми разбивали, тук няма какво да открадна. Как сте разбивали? Твоята къща? Да, тая къща, която съм се населил, тя не е моя. Значи и тебе са те обирали? О, да. Много пъти. Даже са влизали. Тук слага ръцете на кръста и ме гледа като чили е някой. Нали така, и който се каже. Ми гледам в очите, аз му викам, какво търсиш, какво се разкарваш като се и мен, бе. Ми да видя, какво да гледаш.
Това е. Какво да кажа, тежко и още по-тежко ще стане. Ти иначе не искаш да си клошар всъщност. Е, искам някъде да си намеря работа така, да е хубаво, да си имам баня, туалетна, да си работя. Поред мен не искаш да си намериш работа. Ако си искал, има толкова много работа, за 40 години все ще си намериш работа. Не, работил съм, но понеже винаги говоря истината, ставам неудобен. Аз никога нито умея, нито имам желание да лъжа. При мен истината е право, ако ми е в криви очи. Това е. Не е това. Има още. Какво да ми кажеш? Чудеса, е случват ли се чудеса? О, много рядко. Една година така стоях и се чудих. Плачех вече от нерви, от глад, от студ. Слизам долу, роба си в кошмаркета, нямам нищо. И мина един така човек, слезна от една кола. Нека, вземи тая пара, пристани да робиш. Пара ти дадим? Да. Ми даде ми 20 лева човек, отидах, накупих си всичко. Там отидах в едно заведение, постоях пак малко на топло, така да се каже. Благодарих му и помоля Господ да му помогне в живота. Човекът вече е в Америка. Господ, жив и здрав да. Помогна му? Да, да. Аз съм бедняк и сирак от малък, при живи родители. Добре, тази мръвка в тигана. Да. Откъде е? Ми пак е от кошмаркет. От кофата? От кофата, откъде да бъде другаде? Нямам пари, видяхте и показах ми как откъде да я купя. То много хубаво мирише това, като го сготвиш. Ми да. И как го готвиш това? Зависи. Ми пържа го тук с разни мазини, които са ми останали отпреди, които намеря също, нали? Защото има добри християни, да кажа. Оставят така шишета с... Олио. Олио, нали? Или с ползана от... Или от призир... Или от... Притюрник. Притюрник или от... Да, и от призира стояла. Или в нали, олио припържено. И ние минем да го приберем. Какво да направим? Значи, кажи сега една кулинария клошарска. Няма, всичкото е до някакъв нюх да имаш, докато не се е развалило месото. Месото интересува ли те какво е? Да, винаги. И какво е това месо, което го... Това сега в момента е свинско. Падало ми е патишки, пинери, разни други пилишки, но гледам, нали, да не са много тръгнали да се развалят. И ще трябва да ги свъра. Пак стават. Значи, ако е развалява месото, пак става за ядене? Става, но много трудно. Трябва да се обработи хубаво. Как? Първо да се изпържи, после да се свари. Трябва да мини... Първо се изпържи и после се вари. Да. И подправки качвам се. Подправки обязателно. Значи, кориандър, разни ти там да пина от лис, чесън, черпипер. Силни подправки, да. Да, силни. То може ли едно месо да мирише и после се пак да стане на манджа? Зависи месото, кое е, колко му е стадия на развитие. Лятно време е трудно, бързо се разваля, но сега есента, зимата става. Малко да е, дори и стара слънина, пак са попрепича са, слага се ето пък много солено сири, нали, сухо, в млеко кисело, като го наложиш 2-3 дена. И учат се тези неща на улицата. Трябва какво да се знае. Какво ти се яде? Нещо, което не си ял отдавна. Нещо, което не съм ял, няма кой да го направи. Това е много труден въпрос. Това е, значи, една черпанска манджа, лека пръст на баба ми, на майка ми, че ги споменавам. Правиха сини сливи, сладка манджа с пили. И с много кромит. Пили плакия с кромит. Може би, докато съм жив, повече няма да я ям. Кажи, на Коледа къде беше? Тук си бяха, и така пак си запалих огънчето и... На поляната? Да, самичък и това е. Имам едно радиоци горе, пускам си го, слушам си музика. Или някой там радио, слушам и така, какво да правя? Печа си нещо, ако не. Ми две хармоники, ем свира си, плача си. Ама гладен не оставаш обаче, гладен не оставаш. А, не съм, но имам моменти, сега сте ме заварили, че имам. Имам моменти, когато нямам и трошица хляб. Но какво да правим? Живот е живот, ден за ден, минута за минута. Минута за минута, по-хубаво. Аз иначе имам такъв принцип, съм казал, умирай само в специален случай, но един път и повече да ни няма смисъл да се ражда. Не бива се... един път и не бива се раждаш повече. Не, не, не. Не ти се ражда отново. Не, не, не. В такова време, при такива хора, такова отношение, не. Добре, айде да направим един план. Как да ти, как да се оправи живота? Как? Не мога да помисля, но
Помисли как, как да си оправи живота, как? Нищо, на този етап въобще не виждам как. Да дойде някой да ти помогне, да те... Да те да не, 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 колак, освен някъде да се забива в някое село там, да, някъде да паза, да гледам, докато умра. Това ще. Тук не виждам вече живот. От ден на ден по-тежко. Стана много хора станаха, много народ. Всеки рови, всеки търси, но... Макар, че не сме хорили, пак намирали. Това е много хубаво. Нищо не фърляте, да. Вие обаче намирате. Да. Коя книга прочете последна? Никой не съм прочел, нямам вече време да чета. Е, преди време си чел. Преди време много съм чел. Но жив съм благодарение на една, която пак да спомена майка ми, лека и пръзгалина Галя. Даде ми две книги ти, Лечителят на Хосе да Силва и Филип Нил и Методът Хосе да Силва. Добре, че тях така успявам така да седна, да се успокоявам, да не мисля да ми е толкова трудно, защото трудността си е постоянно. Тежко и това е. А има ли кой да те обича, тебе? О, не вярвам. Аз обичам всички, но мен и не вярвам някой да ме обича. Но така всеки го казва, и аз го казвам. Аз обичам всички, обаче мен никой не ме обича. Дори аз го казвам. Аз нямам право вече никой да обичам. Що? Особено от женска страна. Защото като проповедник любовта ми е към всички. Нямам зли мисли, сърцето ми е чисто. Няма дете, няма куче, което да ме захапи, освен трябва да е стопанен на злобен или дете да плаче да ни спра. Сърцето ми е чисто. Аз злоба нямам, мръсотия нямам, но хората стават мръсни. Всеки гледа да нещо те излъжи, да те изработи, да има аванта, кяр да има яма. Стига с това, де. Кази какво искаш да пише на гроба ти. Роди се и живя като катило, умря като човек. Живя като катило, умря като човек? Да. Защо така? Така е за мен. За съжаление. А някога мечтал ли си някъде да... Къде е рая за тебе? Да избягаш някъде, някъде в някакво място на планетата, примерно да избягаш? Мисли ли си мечтал ли си? Не, аз имам чувство, че съм от друга планета. Защото всички така с такива очи ме гледат, като че ли съм извън земя. Не си ли мечтал да избягаш в Куба? О, не. Или в Съветски съюз? Не, не, не. Или не, на по-топло място? Тук съм роден, тук да си умра. Носталгия по други страни нямам. Носталгията си ми е тук. Бил е един ми род, богат е другия. Аз не знам, може би на някой изкупвам вината, но какво е, що е. Не е моя работа. А твоето послание към тия, които държат властта, какво е? Моето послание е да помагат на всички бедни. Не да гледат да строят само пътища или нови кооперации и да се чудат къде какво да ходят, да помагат на бедните. Защото не са малко бедники. И да знаят, че всичко се върти. Един ден тяхните правноци може да станат на моето място. Това ги мога. Върти се колелото. Върти се колелото, да. От много богат бързо става много беден. От много беден да станеш много богат е абсурд. Бавно става. Не, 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 въобще не вярвам. Не, това пътя надолу е много бърз винаги, да. Но нагоре е много труден и трънлив. Кралят на клошарите. Звучи като краля на рибарите. Но онзи филм е американски, а този е български. Общо между двата филма, че и в двата филма има по един бездомник, само че в онзи филм го играе Робин Уилямс, а в този клошарът играе сам себе си. Иначе и двата филма са жизнеутвърждаващи, само че, както в стария вид, единия филм утвърждава жизнь, живота на руски, а другия лайф, живота по-американски. А след рекламите, кралят на клошарите ще вечеря. И Карбовски е поканен. Знаете, че Карбовски не отказва да хапне от трапезата на хората, които снима. Ето, какво ще стане, ще видите след малко. Ваше благородие, госпожа удача, для кого ты добрая, а кому иначе? 9 граммов в сердце постой и зари, не везет мне в смерти, повезет в любви. Бях на гости
Някъде в Пловдив, на една полянка до една разрушена къща на гости на краля на клошарите у нас, крал Дитрих II, ще ви представя менюто на кралската трапеза. Аз съм екстремен тип и съм опитвал почти всичко. Ял съм крадена кокошка с Марин Розата, Бог да го прости. Подяждал съм нарязаните краставици на затворничките в Сливенския затвор. Пържили са ми току-що снесени яйца бабите Джета от Ресилово в най-мръсната тенджера, която може си представите. Но кралското меню на краля на клошарите ми дойде в повече. Останах гладен. Старо месо с дъх от кофите, пържено в случайно намерено олио, в подарен тефлонов тиган. И още нещо, което не мога да се опише. Не бива да се прияжда след празниците. Това ли ще ядеш днеска? Еми, това е. Друго няма какво. Кот се сготвиш, кот се намериш. Това е. Тигана, не му каза и марката. Еми, тигана. И той е от кошмаркета. Виждаш мръвките, всичко. Цигарките и те ли са от кошмаркета? Не, цигарките си ги купуваме по едно лепче. Какво? Еми, кот си, ако си изкараш. Едно лепче какво? Да. Едно лепче 20. Цигарки? 20 цигарки, но трудно се намират и те, защото виждате какво е. Значи насипно, да. Трудно е, трудно. Стига с това трудно, бе. Ако ти е толкова трудно, не бъди клошар. Не може, какъв трябва да бъдеш? Отидеш за работа, те ти казват, ми чакай, ти иде ти в 11-та стая и търсят това. Ами вижте вън, отиваш, ами то там няма места, ами те са ги заели. Какво да ви кажа? Сега това нещо, според мен, е отровно. За вас може да е отровно, за мен и не, защото той е минал вече през огъня. Какво казваш? Според вас може да е отровно, за мен и не е отровно, защото той е минал през огъня. Изпържено е. Хляб имаш ли си? Хляб имам. Я вземи от... Това наистина ли ще го ядеш това? Да, си хляб, да, вземи да, си. Да. Нали ни покани на вечеря? Това какво месо е? Предполагам свинско, защото такива намираме. Обикновено. Да. Някой път пада пилишко. Вкусно ли? Да. На сиромах човек е гладен. Ето и тук са пържи още. Не и сега в момента малко огъня. Загасано. Това е. А ракийката къде е? Ракийка не ползвам. Я да го помириш това. Само аптикана, това така да се каже. Нали... Аптекана, спирта аптекана, искам да го подуша това. Ти каза, че ме черпиш, ама аз не настоявам. Това е... Аптекана. Спирт от аптеката. Да. Той мирише на ябълка, много добре мирише. Ми да, ябълка слагаме вътре, купуваме от 85 свинки 3 литра, слагаме вътре и пиваме така колкото... Да сгрева. Да сгреме, да. Другите алкохоли първо са скъпи, второ... Разни ментета, кой знае коли слагат и става лош. А твоето не е менте? Не, моето си е чисто, но аз не го изпивам цялото. Пия горе-долу да има 100 грама и лягам, сгушвам се, ще видите, ще дойдете да снимате, да видите къде лягам, къде ставам. Бе, питахте какво ти се яде, беше много хубав отговор, а какво ти се пие? Нищо вече. Не си ли спомняш, имаше едно време хубави коняци ти, може би си израснал с тях или водки? Помня ги, да. Най-хубият коняк, той беше френски Той е труден вече, дали ще го намеря. Или пък дали ще се намери. Намирал съм аз. Преди години съм намирал. Намирал съм даже от 72-а година и коняк съм намирал и другата субстанция, подобна на мастика. 3-4 пак така сме събирали, защото сам човек не може да го пие. То аз сам човек за никъде не е. Като съберат кошарите, какво си говорят? Кой какво е намерил, какво е продал, нали, какво е изтървал, къде не е бързо да отиде по-бързо, че да може да, нали, да го намери, съжалява. Друг пък съжалява, че нещо е хвърлил, пък може да изкарва някаква стинка. Значи и вие си говорите за пропуснатите неща в живота. Ми да, но те пропуските са много. Самите ние сме пропуски, но това е отделна тема. А какво значи да направиш удар от кошмаркета? Удар от кошмаркета, това е значи да намериш
2-3 златни сенджирши, 3-4 пръстена или пък някаква турбичка, или пък да вземеш 10-15 хиляди евро да намериш, или пък 200-300 най-малко. Случва ли се? Много рядко някой намират по 200-300 или пък някой долар. Намират се? Това е удар, да, удар е. Това е удар. Късмет. На всеки не може. Аз съм намирал, последно бях намерил 5 лева и 20 стотинки по една. Те съм робил чак долу. Кошмаркета, самия голям контейнер. Някой хвърлил стотинки? Да, и аз слезах и ги събрах. А то трудно стотинки се намират в Бакука, нали? Не, някои хора хвърлят. В бързината от фирмите обикновено. Иска да кажа, че хората хвърлят стотинки в Бакука. Да, по една, по две тук Пловдив е трудна работа. За една-две може и ти дадат нищо да купиш от магазина, ама иначе те ги хвърлят. И спопадат или в някой сак нещо между дрехи. Намира се. Радва ми се. Какво ще ме черпиш сега? Еми, тук съм направил едно хубаво мизе. Може да го опиташ. Как се нарича това мизе? Е, това се нарича кралски, кралска пържола. Кралска пържола? Да. Това е най-хубавото, че не го чакаш да се развали с много мазника, запържва се и си го хапаш. То да, мирише много хубаво, сега изглежда ужасно. Така изглежда, да. Мирише на пръшки. Да. Да. Пръшка? Да, подобно на пръшка. Не, няма да ми се обидиш, ако не я изям? Не. Може би ще ми се обидиш, ако я изям? Не, ще ми се обидя, ако не изяте, но вие не желаете. Няма... Не, бе, често опитвам сега, ама... Където съм бил, съм опитал. Просто това не изглежда добре. Приеми, че не съм гладен, не се засяга. Да. Нали? Добре, приема се. Е, сега обидихме краля. Моля ти се, бъди великодушен. Ако те направят обаче президент, тебе, какво ще бъде първото действие като президент? Или крал наистина на държавата, цар? А, ако съм крал или цар на държавата, ще направя само едно нещо. Всички бизонни ще ги събира да работя за тая държава. А такива къщи, дето, нали, не са... стоят и са... празни. Празни, да. И са рутат и... И стърбушиот ги, крадат ги, да. На нищо. Ще ги раздадеш? Ще ги раздам, ще ги насила там да живеят. Защото тия хора, така или иначе тая картия, дето я хвърлят, помагат на хиляди дървета да не се сечат. Това го разбрахме. Да, но мисълта ми е, че от тях има файда, има полза. Има полза от вас, от клошарите. Да, има. И тези контейнери ще да ги направя така само. Само за хартия, само за метал, само за стъкло. А, така. За хранителни отпадъци отделно. Да. Няма да има клошари. Всеки ще работи. Защото работа има, но самата държава не е така. И устроена, че гласи му, шеници колко. Последен въпрос с крал Дитрих. Втори. Какво сънува краля? Краля. Краля няма сънища. На него сънят... е как да стане, диди, да намери, да хапне, да е добре, да е облякан и по възможност да се изкъпи, да се обръсне. Е, това му е сън. Друг сън няма. Сънуваш как се къпеш? Да, как си нахранен, облякан, спокоен си. А не постоянно да трепериш. Оле, днеска да не дойдат, утре да не дойдат, да бутна. На улица си пак. Ден за ден, минута за минута мислиш. Трудно е. Най-трудно е. И като тръгнеш по района, дали ще намериш нещо. Останала ли ти е гордост? Не. Е, ти си крал, ти имаш доста гордост в себе си. Да, гордост нямам. Горд съм, че съм бездомник, че вече няма какво да губя. Това ти е гордост, да? Да, няма вече какво да губя. Всичко по мен е от кошмаркета, всичко от копите за смет. Душата ми не е загубена. Вярвам си в Бог. И това. А, ето, виж, останала ти е душа. Само това. И това е най-важното. Най-важното на отвсякъде ударена. Отвсякъде. Лески даже толкова не е бил пренебреган и презиран, колкото ние кошарите. Адамече. Ева, виж. И кралския котарак е тук. Някой път гони мишки, някой път пригръщам го, целувам го. При мен и горе спи. Прави ми малко билички, но
Топли ма. Значи, все пак ти обичаш някого? Едно животинче тук. Друг кого да обичаш. Някой подвърши работа. Просиш ли? Не. Крал Дитрих. Той е крал на клошарите. Той има собствена философия. Той не проси, защото е под достоинството му. Той не краде, защото е извън морала му. Той не мечтае, защото е извън полезрението му. Той не живее, защото това е над възможностите му. Той съществува, просто съществува. Но дори и той, и на него, най-бедния и на най-богатия, се оказа, че има какво да им се вземе. Че всеки може да бъде обран. На него, примерно, му бяха откраднани колелото. Че всеки гол да е, притежава нещо и си го пази. Това, което разбрах, е, че хората живеят еднакво и еднакво мислят. Мислят за имане и за вечеря. И това не е лошо, това е прекрасно. Прекрасно е, защото все пак мисленето за вечерята дефинира някакво бъдеще. След вечерята идва утре. Някак си позитивно ти става. Ваше благородие, госпожа удача, для кого ты добрая, а кому иначе? 9 граммов в сердце постой и зари. Не везет мне в смерти, повезет в любви. Гледай любимото си предаване напълно безплатно и в Нова Плей. Телевизия, която управляваш.